Тук се е събрала меката на Wildlife фотографията в България. Добро утро. Първа сутрин в Испания, провинция Толедо. С моят приятел Димбата. Ей го там. Отиваме на закуска, след което човека ще ни вземе, ще ни кара към укритията и се надяваме днес да снимаме рисове първия ден. Хусейн ни взе точно в уговорения час и вече пътуваме към укритието. Иберийският рис е сред най-редките диви котки в Европа и срещата с него не е даденост. Да го снимаше игра на търпение, тишина и шанс. В укритието съм. Дивата природа иска търпение, но няма никакви гаранции. Дори да чакаш с часове, рисът пак може да е на километри и да не се появи. Изпотих се яко. Страшна шега е. Водата ми свържи, нямам вода и сях си сам вече да е от скука. Не мога да се разтегна тук, да се разпъна, защото заемам не една трета ми, една втора от укритието. Много е мъничко. Направени сме поединично. Колегата е в другата, тук съседното, втясно от мене. Не можем да си говорим. Защото са доста чувствителни рисовете на Шуи, може да ги прогоним или изобщо, ако не усетят да не дойдат. Така че продължаваме чакането и вече това е неприятната част от цялото нещо, когато се схванеш. Светлината не гадна, дори да дойдат в момента. Няма да мога да направиш кадър, защото е супер остра. И общо взето скучаеш си, записваш си видеята, нещо си цъкаш и чакаш да дойде след обяд с по-меката светлина и да дойдат тогава да станат хубави кадри. Чакането си заслужаваше. Рисовете най-сетне излязоха. Майката се появи първа, а малкото се движи на крачки зад нея и я копира всичко. Гледаш най-рядката котка в Европа на живо и изведнъж тишината в укритието става още по-тиха. Не бързам. Следя ги спокойно и оставям сцената да се развие, за да успея да хвана моментите, които няма как да режисираш. Ето част от кадрите от днешния ден. Това видях през обектива. След 12 часа на едно място дойде време да тръгваме обратно. В главата ми още вървят сцените от укритието и преглеждам кадрите един по един. Денят си заслужаваше. Рядко си тръгваш с такова усещане и такива снимки. Началник, какво става? Ево тук да те видят хората. Снимахме ли ги рисовете? Супер беше, много яко. Уникални животни са. Изкъртихме ги. Изкърчихме ги. Схванахме се. И от глад умряхме. От глад умряхме. Дехидратирахме се. От скука умряхме. И сега трябва да ходим дори, защото само на сухи пасти не става. Трябва нещо си напазарим. Няма как. Ай, до после.